Имам поръчка. Поздрави от Светиот Мездра за Зачката и всички приятели. Колега, искам да кажа една хубава приказка за всички приятели. Добре сте дошли. Колкото и банално да звучи, да сме живи и здрави, но винаги да си събираме, когато имаме нужда, когато се обичаме и харесваме. Радвам се, че са дойдели моите най-близки приятели, моите хора. Да сте живи и здрави, Господ здраве да ви дава. На здраве и честит Свети Валентин, а по италиански, да на фен, ле гран папе.